най-добър хранителен режим няма. В интернет ще срещнете какви ли не патентовани диети, препоръки за специални храни и чудотворни комбинации от храни, и всичките обещават уникални резултати в кратки срокове. И макар повечето от тези диети да доведат до резултати, мога да се хвана на бас, че в 99% от случаите те едва ли ще са това, което очаквате. Дори да са, едва ли ще успеете да ги задържите за дълго. И причината е, че да следваш сляпо меню, написано от някой друг, не те учи на правилни хранителни навици. А необходимостта от отслабването много често е породена именно заради тази липса. Когато изтече 90-дневният срок на диетата и не знаеш как да продължиш напред, най-логичното е да се върнеш към старите си хранителни навици, които правят същото както преди, карат те да трупаш излишни килограми. Решението не е от най-простите, но пък най-сигурното, че ще постигнете дългосрочни резултати. Инвестирайте от времето си и научете основите на храненето. Именно такъв и подходът с клиентите на нашите услуги. Готови хранителни режими ние не предлагаме, а учим хората как сами да изграждат своето меню според своите цели, възможности и предпочитания.